Добър вечер. Започва централната емисия новини на Нова Нюс. Аз съм Асен Манасиев. Трети ден на бомбени заплахи в страната. Само за вторник и сряда бяха подадени над 100 сигнала. От Министерството на вътрешните работи проверяват има ли връзка това с предстоящия вод и изготвят спешни указания как да се действа в деня на изборите при сигнали за поставени взривове. А президентът и премиерът успокоиха, реална заплаха няма. Добромир Николов обобщава реакцията на властта. Първите мъже в държавата в лицето на президента Румен Радев и на служебния премиер Гълъб Донев призоваха да няма паника заради бомбените сигнали от последните дни. Министерството на вътрешните работи е започнало активна работа по проверка на това откъде идват сигналите. Паралелно с това започнаха и действия за промени. Така до 31 март трябва да са готови промените, които да регламентират как да се действа при такива сигнали в изборния ден. А до края на месец май трябва да бъде готови и актуализирането на националната стратегия за борба с тероризма. Три дни преди вота и в третия ден на бомбени заплахи, президентът Румен Радев категорично отхвърли потенциалните опасности. Няма реални заплахи нито за образователната система, нито за избори. Това са наистина хибридни атаки без реална заплаха за бомбени атентати. Така че аз не очаквам и се надявам органите на реда да вземат всички мерки, да има спокойствие за изборния процес. За спокойствие и честен вод призова и служебният премиер Гълъб Донев. На последното заседание преди деня на изборите той отчете, че всичко е готово за гласуването. Независимо с какво се опитват да ви сплашват с машините, с видеонаблюдението, с бомбените заплахи по имейл, не е страшно да се гласува. Служебното правителство положи огромни усилия, за да бъдат предстоящите избори свободни, честни и добре организирани. Политиците, които купуват гласа ви днес, утре ще откраднат от правото ви на по-добър живот. Да се разбере кой и откъде пуска мейлите с заплахи е основен приоритет на МВР, обясни вътрешният министър Иван Демерджиев. Той обаче отказа да назове държава или група, към която има подозрения. И много е напреднало разследването. Мисля, че скоро ще имаме категорични данни откъде идват тези заплахи. Не съм замесвал руската държава по никакъв начин. Говорим за хакери и за тяхната връзка евентуално с една или друга държава. Демерджиев също подчерта, че реална бомбена заплаха няма нито сега, нито ще има за неделя. Министерството на вътрешните работи ще поеме охраната на всички изборни секции още от събота. Охраната ще бъде непрекъсната до приключване на изборния процес. Така че няма как по време на изборния процес дори да постъпят сигнали за взривни устройства, няма как да бъдат поставени такива. Въпреки успокоенията, хората, които ще са в секциите за вота, не знаят как да реагират, ако към училището бъде отправено заплаха и е необходима евакуация. По-добре е 5 пъти да обмислим, преди да избираме, вместо 5 пъти да избираме без резултат. Затова и МВР веднага започна работа с службите и други институции. До 31 март трябва да се изготви процедура за реагиране при заплахи за взривни устройства в обекти от ключовата инфраструктура, а до края на май да се актуализира националния план за противодействие на тероризма. За новините на Нова, Добромир Николов. Част от политическите партии видяха опита за саботаж на изборите в десетките заплахи към училища в страната. Опасенията са, че сценарият ще се повтори в деня на вота и може да се стигне до затваряне на секции. От Продължаваме промяната Демократична България са на категоричното мнение, че заплашителните имейли с цел да се предизвика паника преди изборите. Очевидно става дума за атаки, чиято цел е да се саботира изборния процес в страната, да се предизвика страх у хората и нашия призив към всички български граждани – не се страхувайте, излезте да гласувате в неделя, по възможност излезте да гласувате с машина. МВР трябва да се свърши работата, заедно с партньорските служби да бъде установено откъде идва тази атака. Съмненията са, че атаките са организирани. Очевидно става дума за намеса отвън в български изборен процес. Винаги, когато има изборен процес, предните пъти намесите винаги са били една посока и то е посока Русия. Така стандартно е да се говори за Русия, когато винаги нещо притеснително се случи напоследък. След това обаче аз прочетох изявлението на президента, който каза, че няма такива данни. Не могат да коментират в крайна сметка дали става дума за атаки от Русия, от Китай, от Индия или от космоса. От Възраждане са на мнение, че няма причина за притеснение, въпреки че също видяха връзка с предстоящите избори. Аз самия си спомням веднага за вашия въпрос, че през 90-те години, когато бях ученик, едва ли не всяка седмица имаше такива заплахи.
бяхме свикнали. Сега в момента се истеризира по някакъв начин, може би, темата, но не мисля, че това би трябвало да е водещо заглавие, водеща тема във всички новини. Политическите сили не виждат опасност за провал на изборния ден. Призивът е към вътрешния министър Иван Демерджиев за бързо разрешаване на случая. Останалите основни участници във вота отказаха да коментират казуса с заплахите. За новините на Нова, Мариана Турманова. Бомбените заплахи днес са изпратени до 7 училища. До училища в 7 области. Прокуратурата в София извика на разпит директорите за новата серия бомбени заплахи. Ще ни разкаже сега Иван Кънчев. Два дни след първите сигнали, днес отново десетки училища бяха евакуирани. Този път някои от директорите обаче получиха сигнали не за бомби, а за това, че на територията на училищата ще има стрелба и масови убийства. За щастие, тези сигнали се оказаха фалшиви. Интересното от днешния ден е, че някои от имейлите бяха изпращани от нови имейл адреси, а текстът беше по-различен от този, който сме виждали досега. Още подробности да видим в репортажа. 40 минути след първия звънец в електронната поща на това основно училище в Бургас пристига поредната заплаха. Имейла беше написан на български език, изключително правилно написано името на училището, което е доста трудно за изписване. Това осъмнява разследващите, че най-вероятно ученик от Бургас е изпратил конкретното писмо. Детайлите, че детонаторът бил скрит в съседната сграда, където е профилираната гимназия за романски езици, също привлича интереса на полицията. Не учениците, а родителите, които отново трябваше да излязат от работа, се оказаха потърпевшите. Неприятна ситуация за всички, но все пак разбираме какво се случва в момента. За трети ден вече се случва, така че очаквам. По-късно през деня имейли с текст, преведен в интернет, отново стресна десетки директори. В столичния квартал Лозенец училищата ще бъдат затворени и утре заради повторно изпратено съобщение. В търговската гимназия в Стара Загора също пристига заплахата. На място идват полицаи. Те съставиха съответно протокол. За 24 часа сме затворили. Те не намериха взривно устройство. Въпреки че във Варна има 18 заплахи към различни училища за стрелба, учебният процес утре ще продължи. В Ямбол получилите бомбена заплаха ще започнат да учат по-късно. Уведомихме веднага 112, уведомихме началника на РУО, господин Стойков, и след това организирахме евакуиране на децата. Според експертите, не винаги е необходима евакуация и изпразване на сградите за денонощие. За да се прецени това, трябва да се отговори на няколко важни въпроса. Тази информация тя служи, за да се определи нивото на заплахата. Ако човека, който се обажда, демонстрира познания по тези въпроси, значи вече високо нивото на заплахата рязко нараства. И докато полицията все още изготвя общи правила за действие, прокуратурата започна разпити на директори, които са станали мишена на атаката. Вчера към 3:30 дойдоха в училище в кабинета ми полицаи, които казаха, че има сигнал за бомба и трябва да предприема решение дали да подпиша декларация или да изведем децата навън, естествено, с цел безопасност. Веднага я изведохме, евакуирахме децата. За новините на Нова, Иван Кънчев. Масов протест на зърнопроизводители у нас блокира с часове основните пътни артерии към Румъния. Причината – вносът на украинско зърно и слънчоглед, който според недоволните убива българското производство. Блокади имаше на Дунав мост, както и в Кардам и Дуранкулак. Във Видин зърнопроизводители от няколко области затвориха пътя за Дунав мост 2. Там беше и служебният министър на земеделието. Десетки зърнопроизводители се събраха край Видин и блокираха международния път за Дунав мост 2. Двайсет пъти се увеличил вносът на зърно у нас, а българската продукция стои непродадена, твърдят зърнопроизводители. Хамбарите са ни пълни, търговия няма, никой не иска да купи българската стока, защото сме заляти незаконно с стока от Украина. Основният проблем е вносът на слънчоглед, който като количество почти е толкова, колкото се произвежда в България. Слънчоглед с не е доказано качество, слънчоглед, който и не само слънчоглед, който се произвежда и не се спазват правилата, които ние спазваме в рамките на Европейския съюз. Зърнопроизводители от Плевен също подкрепиха протеста. Те изкараха тракторите си на пътя Плевен-София. Нещата са трагични, са извън контрол, спрямо слънчогледа в България, складовете са ни пълни.
Към момента претърпяваме загуби от порядъка на 800 милиона лева от началото, от как сме ожънали слънчогледа до сега. Според служебният министър на земеделието, държавата е сигнализирала европейските институции за проблема с вноса на зърно от Украйна, но няма резултат. Ако ние спрем да взимаме украински продукти, това значи нарушаваме европейското законодателство. Това е утре на предстоящата среща с президента и предстоящите срещи в Европейската комисия. България, помежду другото, заедно с други държави, ще настоява за допълнителни мерки, които коридорите да не спират в дадените държави. Следващата седмица зърнопроизводителите от България ще се присъединят към протеста на колегите си от Румъния. Като се надяваме и колегите от Полша също да се включат, защото това сме горе-долу трите най-засегнати държави. Утре протестите във Видин продължават. Предвижда се отново да се блокира пътя за Дунав мост 2. За новините на Нова, Биляна Борисова. Повече от 2 часа хора и трактори блокираха и Дунав мост при Русе, а на граничен пункт Кардам земеделците струпаха над 200 машини. Обобщението сега от Наталия Йорданова. Добър вечер. В продължение на повече от 2 часа този пункт зад мен буквално преустанови работа. Производители от не само от Русе, но и от Пловдив, от Стара Загора, от Хасково и различни краища на страната се събраха с техника тук пред граничния пункт, за да кажат своето не на безмитния внос не само на зърно, но и на всякакъв вид селскостопански стоки от Украйна. Един от основните им мотиви е това, че местните зърнопроизводители отглеждат продукт си по изискванията на Брюксел, което не можело да се каже с абсолютна сигурност за производството, което влиза от държави, които не са членки на Европейския съюз. В Кардам над 200 машини блокираха граничния пункт. При движението си от генерал Тошево към Кардам те създадоха и огромно затруднение за придвижването на всички останали превозни средства по този маршрут. От всички места протестиращите заявиха и че не одобряват планираната компенсация от 16 милиона евро от Европейския съюз за сектор, тъй като била пренебрежимо малка. Горе-долу половината зърно в Русе стои по складовете. Цена за пшеница беше 430 лева. За продавате ли? Не. Не, защо? Защото ние на тази цена сме под себестойност. Брюксел се направи гаргара с българските земеделски производители с тази помощ. Това е да ви дадат помощ от 3 сутини, когато кашкавала струва 30 лева. Същото е. В момента загубите, които търпим, по наши данни, са над 800 милиона лева. Ако мислите, че сектор зърнопроизводство, който генерира 9 милиарда лева брутен вътрешен продукт, може да бъде подпомогнат с 30 милиона лева, това е смехотворно. Не може нашата стока да залежава за сметка на помощта на Украйна. Всички хора и тук в този район очакват лятото ренти от нашите колеги. Как ще ги дадат тези ренти? Това са над 2 милиарда на година. Това е един ресурс, който влиза в бюджета на страната. Не ни убивайте. Достоинството на всеки един от нас е в бизнеса ни. Единственият ранен от ураганния вятър в Пловдив се оказа жертва освен на стихията и на здравната система у нас. Оказва се, че възрастният човек трябва да доплати близо 4500 лева за направените му операции. След като разказахме за казуса, се стигна и до щастлива развръзка. Благой Бекриев разказва. 4470 лева. Точно толкова е платила на болницата съпругата на пострадалия мъж, за да бъде опериран по спешност вчера, след като дърво се стовари върху него. Сумата, поискана от лекарите, шокирала жената. Значи обадиха ми се, за да нося пари. Аз не очаквах, че толкова много пари ще искат. Обясниха ли защо? Не, абсолютно нищо не обясняват. Чакаха ме в фоайето с парите. От коляното надолу е натрошена самата кост. А тук горе, тазобедрената, също е пукната. Едната фактура от 1800 лева е за поставяне на пирони в тазобедрената става, а другата от 2670 е за винтове и други консумативи за долната част на крака. Мой мъж взима пенсия 610, а взимам 700 лева заплата. А сумата, която ви поискаха от болницата, как я намерихте? Ами, дадоха ми назаем и аз трябва да ги връщам. От болницата обясниха, че парите са заплатени законно на каса. Сумата е за консумативи, които здравната каса не поема. Пациентът сам трябва да ги заплати преди операцията. 50-годишното дърво, което се стовари върху мъжа, е било потенциално опасно, твърдят хората в квартала.
и обвиниха в бездействие общината. От комшиите чух, че имало жалба към паркови градини, че имало да се маха дървото. От общината отрекоха при тях да е постъпвал такъв сигнал. Нямаме нито подадени сигнали, нито издадена заповед от районния кмет за състоянието на това дърво. Ние работим само с заповеди. Нямаме право да ходим да режим безразборно дървета, без да получим заповед от районните кметове. Часове след като съпругата на пострадалия заяви в ефира на Нова, че ще съди общината, последва реакция лично от кмета на Пловдив Здравко Димитров. Той заплати цялото лечение. Днес посетих в болницата пострадалия. Лично поднесах моите извинения на него и на неговото семейство. Поех от лични средства до тук, колкото беха необходими неговото лечение. И от тук нататък пак се ангажирам. Нали? Извинявам се още път за неудобството. За новините на Нова, Богой Бекриев. Полицията блокира най-голямото село в Плевенска област, Буковлък. Там живеят около 5000 души, компактно население. Има и арести. За поредната акция Купен вот, разказва Мартин Георгиев. Още рано сутринта полиция и жандармария влязоха в село Буковлък, за да проверяват за всичко. От каруци, автомобили до списъци в някои хора, свързани с предстоящите избори. Това е една от първите къщи, в които влязоха разследващите. Знам, тук живее как. Защо влизат? Те с какво се занимават? Защото има някой добър човек, който се обажда, виждат на хората и така. За какво проверяват? Не знам и аз. Списъци нещо, избори? Не, имаме списъци. На грешни хора си това. Тук идват човек. На едно и също място идват. Питате ли се защо се тук идват? Еми, защото сигнали имате. Вие имате сигнали и идвате. След проверките се стигна и до арести. На 8 адреса имаме претърсвания. Задържани са 4 лица. Има намерени вещи и обект на престъпление. Плюс на наркотични вещества на друг адрес. Почти при всички избори тук имаме така да го кажа, проблеми, които ние трябва да решаваме. В следобедните часове акцията се пренесе и в други населени места от Плевенска област. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Възраждане тръгва към вота на 2 април с амбиции да управлява България. Лидерът Костадин Костадинов обяви, че партията е събрала 501 000 подписа, което дава увереност на Възраждане, че ще има референдум за запазване на българския лев. Костадин Костадинов иска среща с ръководството на информационно обслужване, за да се увери, че предстоящият вот няма да бъде манипулиран. При 500 000 човека подписали се пряко в подписка на Възраждане, ярко изразили своята позиция в подкрепа на Възраждане, вот под този ще бъде смятан от нас за фалшификация. Днес ние, българите, си връщаме свободата. Никога повече няма да допуснем някой да решава вместо нас и да ни казва какво е добро и какво е лошо за нас. Към настоящия момент аз не искам да влизам в хипотезата, в която предварително смятаме, че изборите могат да бъдат манипулирани. Смятам, че няма да ги манипулират, смятам, че ще се съобразят, смятам, че ще се оплашат. Защото рано или късно Възраждане ще управлява България. ДПС закри кампанията си с посещение на лидера на партията Мустафа Карадая в родопското село Рибново. Пред жителите на централния площад Карадая заяви, че не обещава, а директно поема ангажимент ДПС да спре прогресивното обедняване на населението. Лидерът на движението посочи, че приоритетите пред партията в следващия парламент ще бъдат да се използва целия ресурс от Европейския съюз, предвиден за България, ефективно да се подпомагат уязвимите групи, достъпно здравеопазване, качествено образование, както и съдебна реформа, която да гарантира независимостта на съдебната система. Време е ДПС да участва във властта, време е за разум, време е за диалог, време е за отговорност, време е за решаване на проблемите на хората. Време е дневният ред на хората да бъде дневен ред и на политиците, и в Народното събрание, където ние ще бъдем част от мнозинството, и на правителството, което ние ще излъчим от Народното събрание. БСП закри предизборната си кампания във Варна. Пред симпатизанти в фестивалния и конгресен център в Морския град, лидерът на партията Корнелия Нинова и водачите на листите от страната представиха основните социални приоритети и призоваха за стабилност и мир.
Председателят на БСП призова за разум при гласуването. Корнелия Нинова посочи още, че е време да започне нов модел на управление за по-добър живот. Закриваме една много жива кампания, много активна в цялата страна. Пред много български граждани представихме нашите приоритети за следващия парламент. Преди всичко това е борбата с инфлацията, намаляването на цените, повишаване на доходите. Ние сме за таван на цените, за преизчисляване на пенсиите, повишаване на майчинството и на детските надбавки, безплатни лекарства за деца. За нас в тези кризи най-важно е да се погрижим за хората и държавата да им помогне. България няма да изпраща оръжие и боеприпаси за Украйна. Това заяви държавният глава Румен Радев във връзка с дискутирания в политическите среди въпрос от изминалите дни. Радев допълни, че не президентската институция, а политическите партии отдавна са излезли извън нормите на Конституцията с системния си отказ да поемат отговорност и да съставят правителство. И ги призова да поемат отговорността да съставят редовно правителство. Отбеляза, че в противен случай, когато партиите не искат, не могат или ги е страх да го направят, президентът е длъжен да назначи служебно. Господин Костов явно е забравил българската конституция, но ние не сме забравили, че по време на неговото властване България беше разпродадена на безценица. Българската позиция е ясна и еднозначна. Ние няма да изпращаме оръжия и боеприпаси за Украина. Служебното правителство показва, че страната може да се управлява ефективно, дори и по време на най-тежка криза. Нещо повече, след решаването на редица важни проблеми и кризи от служебното правителство, сега ще им бъде много по-лесно. Конституционният съвет на Франция ще реши на 14 април дали закона за пенсионната реформа не противоречи на правилата. Съветът е институцията, която проверява дали приетите от парламента закони не са противоконституционни, преди президента да ги подпише и да влязат в сила. Правителството на Франция прокара пенсионната реформа през парламента чрез специална точка в Конституцията, която позволява заобикаляне на гласуване от депутатите. Това допълнително възмути противниците на реформата. По-голямата част от населението е против увеличаването на пенсионната възраст, но правителството настоява, че без това няма да има пари в системата. Вчера президента Макрон отказа призива на синдикатите и опозицията да оттегли реформата. В отговор те обявиха 6 април за следващия ден на стачки и протести. Испанският крал демонстрира неподозиран музикален талант. Фелипе VI се включи спонтанно в изпълнение на фламенко, като свираше на традиционен ударен инструмент, наред с още 64 музиканти. Изпълнителите се бяха събрали да посрещнат монарха и съпругата му Летисия пред един от театрите в Кадис по повод традиционния конгрес на испански език в Андалузския град. Това е по-важното до този час. Останете със спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!